Социална мрежа продължава психотрилъра Обещанието. Една премиера, която може да гледате на 11 ноември. Главното действащо лице е Касиел Нуа Ашер. Повече подробности вижте. Пиесата се казва Обещанието. Това е един много интересен, любопитен, провокативен психотрилър от Герган Ценов. Сега, Герган Ценов прави дебют в на световна сцена и на българска сцена. Той всъщност е диригент, живее от 20 години в Нью-Йорк, диригент е на едни от най-известните нью-йоркски симфонични оркестри. Пиесата. Вдъхновени сме... Да, става въпрос за едно убийство. Има ли го, няма ли го, има ли жертва и едно разследване, което може би продължава един миг от съня или цял един живот. Но се вдъхновихме от работата на един психоаналитик белгийски, който работи с деца и се опитва чрез игра, чрез забавление, чрез чувство за хумор тези деца, юноши, да преодолеят, да осъзнаят, да се освободят от някакви болезнени травми в миналото си. Като загуба на близък човек, насилие и така нататък. Така че възприехме този принцип и наистина се чувствахме абсолютно като деца, които разследваме заедно с героите, може би и нашите лични скелети, тъмни, черни и мъчителни в нашите гардероби, но през призмата на играта с голяма доза самоирония, с чувство за хумор и така с надежда, че може би накрая ще бъдем по-силни и по-освободени от, този камък на шия, който искаме, не искаме, носим някъде дълбоко скрит стен в сърцето ни, който ни пречи да живееме като пълноценни хора. Това са моите, искам да представя моите артисти. Тук съм събрала Дани Рашев, с който втори път работиме заедно и съм много щастлива, че той се съгласи и този път да поемем на едно мистично пътешествие заедно. Млади надежди на българския театър и кино, изключително талантливите Неделин Найденов и все още студент в трети курс Даниел Кокушев. Давам им думата, това от мен. Ами аз бих казал, че за мен е голямо удоволствие да участвам в спектакъла на Касиел. Така ще се радвам той да види публика, ще се радвам тази публика да си вземе нещо от нас, от нашата история, която имаме да разкажем, защото някакси през работата с Касиел тя така ми вкара нещо в главата за тази истина, която се опитва да изкара и от нас, и от самата пиеса, и това чувство на искреност и на така да сме искрени и не знам, на мен това някакси много ми въздейства, че няма лъжа и дори през играта ни ние това, което тя спомена, че нали, повечето неща, които се случват зад кулисите, като управление на музика, на звук, всъщност ние ги правим на сцената. И по този начин някакси не се убива обаче от тази магия на театъра, става още по-истинно, още по-съкровенно и си струва да се види според мен какви усилия сме хвърлили. Ти как се чувстваш сред колегите ти тук на тази сцена и какъв е твой герой? Ами, много се радвам да репетирам с тях. Това ми е първият път, когато репетирам с всеки един от тях, въпреки че с Касиел се познавам от най-много време. Имахме така дълго очакване един с друг да работим заедно. Интересно ми е да работи с тях. Най-вече защото в началото тръгнахме да работим малко по-лабораторно. Не ни беше ясно начертано пътя от точка А до точка Б. Експериментирахме и продължаваме да експериментираме. Както тя обича да казва, работим по догма 75. Тоест всичко, което се случва, то не е монтирано някъде
дали ще е зад кадър или зад кулиси. То се случва тук и сега. И освен историята, която нали, имаме да разкажем с тази пиеса, започнахме да разказваме малко и за работата на актьорите и режисьора. Всъщност какво се случва, когато едно представление се репетира. И двете неща се движат някакси успоредно. Две успоредни истории. Тайни наши, които ще споделим, тайни на актьора зад кулисите, какво става, какви са взаимоотношенията, ще споделим с публиката. Айде, казвай, нещо много... За обещанието, много... за обещание. Какво обещание даваш? Какво... Кога се налага обещавам, да даваш? Обещавам да си... Добре, да не говорим глупости. Така, какво да кажа, ми Касиел пак ме излага за сетен път. Аз отдавна не бях репетирал нищо ново и това ми се стори доста така интересно, а тя умее добре да убеждава и предишния път пак така беше. Ела ще бъде супер забавно, леко, чудесно, глупости на търкалета, абсолютно сложно. До степен на... Какво да ви кажа? До степен на побъркване. Да, тя е чисто луда, абсолютно, както всички знаем. Но в добрия смисъл на дума, така, една хубава, градивна такава налудност има. И така, доста така тежичко, но за сметка на това вкусно, надявам се. Ще се получат нещата и се надявам да стигне онова, което през автора, през нас и през трактовката на Касиел най-вече да излезе онова, което, защото е доста интересна самата пиеса, като текст е доста интересна и смятам, че на хората ще им хареса.